Здравейте хора, тук пак сме и ще снимаме как играем от PvP, както виждате на табелата. Коста, абе, да влизаме. Джампи. Както виждате от PvP си е от PvP. Аз само да си взема айтами и ще се бием. Да. Защото ще бием, нали? Еми. Тук си ги апгрейдвате, както виждате. Енчантвате. И... Добре, аз и без това имам по-малко от стак. Аз имам изхъбени, ама... Както виждате, тук ние сме играли. И затова той целия е бодли, защото играхме бол. Абе, готов ли си? Абе, бе! Сега това чакам 10 минути. Да ти ги енчантна ли да ти ги дам? Ама, ти си енчантни резервните, аз ще енчантна някой. Не. Добре, аз няма мога. Да знаеш, енчантнах ти вече 2. 3. Остава ми обувките и съм ти ги енчантнал. Чакай, пускам ти ги. Аз не мога да ги пусна. Еми ще ми бъдат мои резервни. Абе, побързай, човек. Публиката чака. И публиката чака. Да, публика извинявай, умно. Добре. Добре, докато е готов, го спирам на пауза. Здравейте хора, както виждате, 9.43 е готов и скачаме в PvP-то. Пи си полшанката и джампи. Абе, джампим ли? И аз. Не. Чакай, някой ме... О, там има PvP. Абе, ние няма се бием, виж ги тя. Ого! Изя си ендър ябълка. Аз съм си изял. Спих. Ти умря ли, бе? Браво на тях. Ние сме силни. Аз съм си с лъв, аз съм си с меч. Чакай да пева, че малко искам да ги поцеля. Да знаеш, че съм си взел лък. Еми мислех, че ще играем с лък, бе. Абе, някой ме цели. Аз някакъв целим с лък, да знаеш. Аз теб дори не те знам къде си. Идвам! Помагам ти! Ето! Абе, то го килвам. Веднъж мога съм те ударил един път. Бия го! Бия го! Бия го! Не съм ял! Казах без да искам. Лошо! Ти полшанка за хилд! Опа, аз тях хилнах! Ама и тях! Чакай, пия с полшанката. Готово, пие си ябълка. Готов съм за едно PvP. Да. Аз ти ги направих. Опа, те подарих. Абе. Аз... ми лошо. Аз
Знам къде е. Те са трима, е. Ще умреш веднага. Горе-долу. Хора, ако ви хареса клипа, дайте лайки, дано да има повече коментари от едни. И ако нашия абонат 943 гледа, да пише. Нали? Сигурно ти е фен, нали? Хората знаете, че той му е бъднал нещо и ще ми звънне много скоро. Изчакайте му звънна. Извинете за това, ама така се получава. Го и него. Нека ви покажа. Винаги съм тук и той не може да се отърва от мен. Винаги печели. Винаги е много пъти и казвам, мога ще има така по години. Както гледате, наистина му е бъгнало. Както цитете, паднала му е батерията, но още сме тия. Еми хора, не вдига. Значи, това ще бъде клипа от нас. До следващия път.